О, има на Майнкрафт. Shadow Series, какво беше? Тук е. То ма биве, кажи му, че съм тим. Кажи му, че съм от той. Идвам, че бях в кажем. Да. Аз правя критика, ли? Малко. Брати, то на враж го смилим. Да, брат. Чай, влизаме в... Аз мога го бия за това, че... Идвам да поемам. Кой му хилва? Кой? Еми ще е бан. Да, играят нечестно. Ще ги баннем като кучета. После. Бе, умри, бе. Мале, сете, не го барат, бе. Но опнат. Моля, Цандил, да влизаш. Не, той не е хак. Бу! Да, бой. Каска няма, кричка ли? Пред кричка ли? Yes, бе. О, аз го бих.